До края на комбина остава да видите Нана, една от 8. Миролюба Бенатова представя Българите от Америка, финалът. Георги Първанов, големи зависимости в малка България. Името и стана синоним на битката с рака преди, ако не се лъжа, 4 години. От 2012. Да. 23 февруари. Нана чу тежката диагноза и се пребори с нея пред милиони телевизионни зрители. Аз си спомням това интервю, гледах го вкъщи. Тази седмица беше и световния ден за борба с рака на гърдата, така че много се радваме, че ни гостуваш. Онкологичните заболявания, да, като цяло. Защото октомври е за рак на гърдата. Как си? Първо да ни кажеш със здравето. Здравейте първо. Ами, със здравето се надявам да съм добре. Разбира се, винаги имам притеснения. Пия си хапчетата редовно, всяка вечер. Аз съм на една 10-годишна хормонална терапия. Защото моят тумор е хормонозависим. Хората, които са се сблъсквали с тези заболявания, знаят, може би, какво имам предвид. И всъщност тези хапчета на мен ми помагат да държат евентуално един рецидив настрани и по-надалеч. И аз се надявам в следващите 10 години да съм защитена, както казваме на жаргон. Други въпрос е, че това е божа работа. Никой не знае. Изглеждаш прекрасно, това мога да кажа. Минах през гримьорката ви за това. Не от гримьорката. Но за съжаление ще трябва да върнем към този болезнен момент, когато ти чу реално диагнозата рак, една диагноза, която е доста страшна. Как се почувства тогава? Какво изпита в първи момент, в който разбра, че си обречена на тази болест? Ами аз няма да забравя първите минути, защото когато се събудих от опойка и чух за първи път лекаря да ми казва, че всъщност имам рак, изпитах абсолютно пропадане. Почувствах се в безтегловно състояние. Просто не мога да кажа, че нали, като лентата, която се върти, когато казва, че човек изпада в много кризисни ситуации, как целият му живот едва ли не минава на лента. Не, по-скоро просто аз загубих себе си тотално. Попаднах като в една черна дупка, след което имаше огромна атака на адреналин. Страшен адреналин. Защото явно, че стреса освобождава адреналин. И просто започнах да се штурам в различни посоки, абсолютно неконтролируемо. Започнах да звъня на мои колеги, естествено на сестра ми и на мъжа ми. И беше един тотален хаос. Вече след това следваха първите 24 часа, които бяха кошмарни, защото реално погледнато аз имах метастази, но не можеха да видят къде е тумора и откъде тръгва, къде е локализацията, което означава, че те не можеха да ми предложат, поне в тези часове, някакво логично лечение. В този яд чувства ли се човек безкрайно сам? Не, може би не бих казала, но се чувствам много отчаян. Въпреки, че е заобиколен от хора. Много отчаян. Аз си спомням, че когато дойдоха и моите близки, аз вървях, нали, защото тък му си излязла от операция, знаете, с едни нощници се разкарваме всички по коридорите. Вървях и просто нищо не виждах, нищо нямаше значение, абсолютно. Просто това да ти кажат, че ти умираш или че евентуално, нали, това те чака в следващите месеци, е истински кошмар. И не го пожелавам на всеки. Поначало аз мисля, че при мен някои грешки така може би бяха допуснати. Аз смятам, че на хората в подобна ситуация трябва да се изчаква да излезе резултата хистологичния, да се подготви този пациент. Изобщо малко по друг начин да се поставят нещата. Какво се казва, как се казва, кога се казва. Викат ли се роднините, нали, те да са до него. При нас как се случват тия неща? Малко рязко предполагам. Ами само ще ви кажа, че аз имам една братовчетка, която е актриса и също е с рак на гърдата. Тя обаче, тя също се прибори с диагнозата. Има и две дечица след това дори. Когато я оперирали, лекарката се е появила и казала: Невена, не съм доволна от тебе. Имаш рак. Много приятен начин да разбереш, че всъщност си болен. Да. Те накарат да си виновен. Там, където се лекуваш, ти предполагам, че отношението е съвсем различно в Израел към болните. Ами в Израел е по-различно, но смисъл такъв, то по-скоро медицината е по-различна.
Нали, като цяло лекарите не обикалят коридорите, не говорят с пациентите по коридорите, викат си ги в кабинета, обясняват. Но най-вече това, което е хубавото в развитите държави, където и медицината е доста развита, е това, че те наистина гледат на тази диагноза като нещо, с което могат да се справят лекарите, професионалистите, което има много голямо значение за пациента. Защото аз, когато видях в очите на моите лекари в Израел, увереността, че те знаят какво правят. Това ти предаде увереност. И че всъщност, да, те са убедени, че те ще се справят с тази ситуация. На мен това ми даде криле, разбира се, мен това ме обнадежди, а в крайна сметка надеждата е от много голямо значение. А тук обречена ли се чувстваш? Ами тук ми казаха, че ако ме оперират, около 5 години ще живея. Ти остават. Да, а имаше вариант и по-кратък. Колко време минало тогава? Реално погледнато имаше вариант да не доживея рождения ден на детето си. Който беше след който беше през август, а на мен ми откриха диагнозата през февруари. Колко време минало тогава реално? Колко години? Ами 2012, сега сме 2016, сега на 23 февруари, ще празнувам колко години? 3 или 4? Аз 4. Самата 4. 4 години. Ние между другото празнуваме. Аз празнувам. Празнувах си както първата химиотерапия, така и последната химиотерапия, така и влизането в ремисия или да кажем това, че те ми казаха сега вече само трябва да пиеш лекарства. Ходих, купувах си някакви неща за спомен, които да ми покажат, че всъщност живота продължава и аз трябва да вярвам в него. Почна ли да си обръщаш повече внимание на себе си? А, не. Разбира се, че не. Не, по цял ден се штурам и правя всевъзможни неща. Добре, след рекламите продължаваме, защото има някои много важни неща, които трябва да кажеш. Добре. До края на Комбина остава да видите Нана, една от 8. Миролюба Бенатова представя Българите от Америка. Финалът. Георги Първанов. Големи зависимости в малка България. Вие гледате Комбина, ние продължаваме разговора си с Нана. Преди рекламите започнахме да си говорим за това, през което тя премина през последните години. Тя се пребори с диагнозата рак на гърдата. Имаш ли отдръпване от приятелите ти, изобщо от хората? Може би, защото не знаят как да реагират или може би, защото се отдръпват, понеже ги е страх? Не, в моят случай нямаше. Имам приятели, които са минали през подобни така случки. На приятели, които не знаят как да се държат, държат се неадекватно и може би толкова се чувстват конфузено в една такава ситуация, че предпочитат да я избегнат и просто да спрат контакта с хора, които в момента се лекуват. Но аз не съм имала, защото аз реших да говоря. Тогава си спомням, че, например, сестра ми беше против аз да обявявам и изобщо да разказвам, че имам този проблем. Но аз казах, аз не мога да се крия. Аз не искам хората да говорят зад гърба ми. Ще започна да ми пада косата. Аз ще бъда с перука. Те ще се питат сега тя с перука ли е, без перука ли е. И аз всъщност просто исках да съм начисто както със себе си, така и с околните. И всъщност това говорене на мене ми донесе наистина много така положително по-скоро отношение. Нали, не негативно, защото, например, аз започнах да пътувам, нали, и в Израел. По летища навсякъде хората ме спираха. Примерно влизам в супера на ъгъла или в, нали, магазин за хранителни стоки. Една жена ми казва, я съм като теб. Аз казвам, какво ще рече това и ти си като мен? И казва, я съм с рак. И всъщност става, нали, вече в един момент има и нещо забавно, защото в един момент ти виждаш хора като теб, започвате да си споделяте смешки, различни неща, които са... За да се пребориш, трябва ли по някакъв начин, има ли формула за да се пребориш? Трябва ли да се надсмиваш на това, което става? Трябва ли да се опиташ да се смееш? Ами аз знам моята формула. За мен за да се пребориш, трябва наистина да си така много информиран. В началото, особено в началото, да направиш правилните стъпки, защото началото е много важно. Аз винаги казвам, началото е половината от цялото. Ако сбъркаш в началото, там нататък можеш да попаднеш в голяма каша. Но в началото правилната диагноза, всичко, нали, е много важно. И от там нататък, разбира се, и това да си много, да си борбен. Аз винаги съм казвала за себе си, че аз една
черта да ми нарисуват пред мен, аз просто ще започна сама да си правя състезания, нали, да се надскачам или надбягвам. Просто аз съм състезателен тип. Аз обичам препятствия. Не казвам, че ми е много приятно, нали, да съм с такава диагноза, но по принцип съм такъв тип. И за мен, в момента, в който те ми казаха, ние започваме химиотерапия, аз казах, вау! Аз имам шанс, аз ще успея, аз ще се преборя. Ако ще, до края на живота си да бъда на химиотерапия, но не ми пука. Искам да живея, искам да опитам, нали, шанса си. Оттам нататък и чувство за хумор. Защото аз, например, моите колеги много ме глезеха тогава. И всички, нали, искаш ли кафенце, искаш ли водичка, искаш ли чайче, искаш ли това? Ти се възползва. Аз не съм от хората, които се възползват, обаче аз започнах да си приема етап и казвам, ей, хора, ако знаех, че така ще ме глезете, отдавна съм се разболяла от рак. А на детенцето си какво обясни? Как то премина през това? Моето дете беше на 2 години и 7 месеца, мисля, че тогава. И в интерес на истината беше по-скоро период, защото аз направих една много голяма глупост. В началото, разбира се, не съм му обяснявала много. След което, когато направих една химиотерапия или две, започна ми пада косата, аз се постригах, разбира се, предварително. Отидох, постригах се толкова късо и си сложих перуката, която беше готова направена и се появявам вкъщи с същата почти перука като моята. Отварям вратата и казвам, Джейсън, изненада, взимам си перуката и я свалям от главата си, което той просто се шокира, изпадна в страхотен ужас. Избяга в другата стая, не искаше да ме прегръща, не искаше да ме целува, изобщо не искаше да бъде в контакт с мене. Държеше дълго време да спя с перуката, което е доста неприятно, да си легнеш и цяла вечер, нали, да се въргаляш с една перука в леглото. После пък свикна да съм без коса. Започна си приема етап, че косата на мама е на масата, защото аз си държах на една стойка перуката на масата. Доста абсурдно, нали, но... После не искаше пък да си слагам перуката. Казваше, мама, няма коса. Така те харесвам. Да, не искам. Каква е тая коса да я слагаш? А зададе ли си това и с Тилиан Петров, когато говорихме преди, че става сигурно една година вече. Той премина през левкемия. Да, знам много добре. Да. И се пребори. Но човек пита ли се защо му се случва това нещо? Ако трябва да бъда честна, защото все пак в момента, имайки организация, която се опитва да помага на други като мен, за мен това е, може би, най-важният екзистенциален въпрос, принцип, на който всеки интелигентен човек се задава в много ситуации, но в тази ситуация е и най-глупавия. Значи, това да се питаш защо, всички минаваме през това. Минаваме през яда, минаваме през агресията, минаваме през това, че няма да скрия, че аз бях ядосана на целия свят. Бях ядосана и на хората, дори в някаква степен. Да видиш човек, който е щастлив и си гледа детето и просто мисли за това какво ще вечеря до вечера и къде ще отиде след 2 месеца на почивка, а ти всъщност си мислиш дали наистина ще бъдеш със своите близки. Ти изпитваш такъв яд. Но е важното да се спасиш максимално бързо от него, да се отървеш. Но въпросът защо не го обичам, защото в тази ситуация можеш само да ръщаш на догадки. А и другото, което е, той винаги носи след себе си едни отговори, които, как да кажа, са едни такива оправдания. Някои хора, другото, което много мразят, като разберат, че примерно имаш диагноза рак, да те опитат, ти пушиш ли? Ами дали пуши или не пуши си е моя работа. Това човек търси нищо... елементарно обяснение за драмата. Да. А всъщност не е необходимо да има такова обяснение. Просто аз вярвам, че човек се ражда, даже аз вярвам в това, че човек си избира определено някаква съдба, през която да мине и трудности. Може би още преди да се роди, с цел да мине на някакво друго ниво и в крайна сметка да покаже дали може да се справи с някакви неща. Защо реши да направиш фондация? Това по някакъв начин така искаш да те доближи до хора със същата съдба или просто се почувства длъжна, че трябва да помогнеш с нещо? Ами първо аз наистина в един момент осъзнах, че съм късметлика. Защото в един момент и семейство имах до себе си, и мъж, има жени, които мъжете ги изоставят. Изобщо много така различни сценарии има в тези ситуации. Твой англичанин как реагира на ситуацията? Моят англичанин каза, ще се справим, въобще просто няма, не го мисли повече. Как да не го мисля? Нали, аз виках сестра ми, пред която плачех по цял ден от сутрин до вечер, защото той държеше на това, че няма смисъл да се плаче, просто трябва да се действа. Продължава и да се действа. И всъщност аз видях, че наистина има хора, които нямат моя късмет. И реших, че трябва да дам нещо на другите хора. Трябва да се опитам. Да не говорим, че видях това как те възприемат диагнозата. Те я възприемат като нещо, с което могат да се справят. И аз исках да дам по някакъв начин на другите хора като мен, моята гледна точка. Нали, че
това е една диагноза, не е присъда, че трябва да запазят хората качеството си на живот, че въобще не трябва да са сами, че трябва да има хора до тях, че трябва да получават качествена информация. Защото в България аз се рових в началото в различни сайтове и просто ми беше писнало от това. Хората се оплакват да обясняват какви бъркочи бъркат с ногти, косми и тем подобни неща. Ти не вярваш в алтернативните методи? Или? Аз вярвам в алтернативните методи, когато става въпрос за кашлица, когато става въпрос за, да кажем, някакво общо неразположение. Нали? Вярвам в... Аз съм дете, например, на родители, които са вярвали в алтернативната медицина. Аз съм лекувана много с билки. Даже няма да забравя, имаш един байкиру, който ми беше като дядо. Нали, просто. Аз съм заеквала като малка. Пълен абсурд, нали, имайки предвид сега как не ми мъква устата. На два пъти съм заеквала и то много жестоко. И тогава точно той ме е излекувал и ме е оправил. Така че аз вярвам, но съм против това. Познавам жена, която отиде при такъв човек. Той каза, в никакъв случай да не се оперира. В никакъв случай да не прави химиотерапия. Даде и билки. Прати мъжа си в Куба няколко пъти за скорпион или нещо такова. Изхарчиха си парите за тези пътувания. И след между 8 месеца и една година тя почина и остави едно 6-годишно дете. Познавам такива случаи. И всъщност аз съм против това. Аз съм против вмешателството, против това, че всъщност има хора, които отхвърлят официалната медицина и по този начин наистина обричат пациентите на смърт. Коя е най-фрапиращата история, която си чула покрай това, че се занимаваш с фондацията си? Има ли нещо, което много те е трогнало и впечатлило? Много са. Просто не знам... Не знам какво да кажа в момента, но нека да го обединя. Например, това, което много ме впечатлява е, че хората не си дават сметка, че рака на гърдата инвалидизира. За разлика от други онкологични заболявания, където една операция може да е прикрита или вътрешна и да имаш просто един белег, нали, но да няма това инвалидизиране, при рака на гърдата много често всъщност има махната гърда изцяло. А в България много се махат гърди, принципно. Нали, и оттам нататък пък е много малък процента на жените, които правят реконструкция, защото е скъпа и защото, да не навлизам в подробности, но така или иначе остават и продължават да живеят целия си живот без гърда. Което всъщност хората не си дават сметка какво. Аз даже си мислиха, ама казвам, сега какво да ви занимавам, да ви донеса една протеза, да видите, примерно една жена с голям бюст. Една тежка протеза, която тя 24 часа почти до делнощието трябва да слага в един сутиен с джоб. И този сутиен трябва да издържи, нали, тази тежест и тя да тръгне, защото всъщност те гонят. Те не могат да си позволят обикновен сутиен, те не могат да си позволят отворен сутиен, те не могат да си позволят баски, нали, отворен. Всичко трябва да е до тук, бузи. Да не говорим за дискомфорта, изобщо за всичко това, което е. И, например, имаш една приятелка, за съжаление, тя почина, която се обърна 12 години след операция, след вече в ремисия. И ми каза, знаеш ли, Нана, 12 години са минали от операцията ми и до ден днешен нито мъжът ми, нито двете ми пораснали дъщери знаят коя е махнатата ми гърда. Тя се крие. Тя се крие. Една друга пък много атрактивна, млада жена, нали, никога човек като я види в мола, ето така ходейки, няма да кажа, че тя има такъв проблем. Тя ми каза, знаеш ли, на здраве, на здраве. На здраве е точното нещо, да, което трябва да, да се бъде в този случай. Тя ми казва, знаеш ли, моят рак ме накара да сменя сетененото секси бельо с дебела бархетна пижама, която облича в банята, за да не ме види мъжът ми. Виж колко неща, за които дори не сме подозирали. Кошмарно, да. И въпреки че мъжа и казва, нали, няма проблем, аз нямам проблем с това, ти си красива. Мъжа ни си правеше майтап, например, ние имаме един страхотен майтап. Що си ех, нали, му казвам, виж сега, аз, нали, знаеш, че може да се загубя гърдата. И той казва, спокойно. На мен е имам една си друга. На мен е една ми е достатъчно, така няма да се разконцентрирам. Английски хумор. Не случайно фамилията му е Гледуиш. Да. Добре, как прие думите, да, не знам дали си ги чула, на здравния министър, че щял да направи така, че българите да се лекуват само в България? Ами, той е амбициозен и нормално да иска да постигне
нали, това, за което говори, в смисъл по-малко хора да излизат и да се лекуват навън. Защото действително има доста хора, които, особено при по-заплетени случаи, оплашени или когато тук, да кажем, не се намират достатъчно техника и някакви други по-съвременни начини на лечение, заминават. Нормално е. Аз мисля, че той е амбициозен. Аз обичам амбициозните хора. Разбира се, всеки човек има и неща, които постига и неща, които не постига. Но аз по принцип не обичам много само да критикарствам. Нали, а мен ми прави впечатление, че ние българите много така обичаме само негативното. Кажи, че има щастливи истории от България. Има, разбира се, щастливи истории, да. Има много щастливи истории, има хора. И аз смятам, че много трябва да се наблегне на това. Вие затова ли останахте семейството ти след това, което преживя тук? Защото все пак съпругът ти е англичанин, можехте да заминете. Лора, аз по принцип първото, което аз... За сега, тук ми е живота. За сега. Нали, никога човек не знае какво ще направи. Но аз съм от хората, които смятат, че винаги могат да дадат нещо от себе си и да направят. Аз непрекъснато, аз съм като едно перпето мобиле, аз не спирам. Има хора, които се уморяват или има хора, които не знам хиперактивна ли съм какво, но аз непрекъснато... Значи, ако искам от теб 50%, от себе си искам 100%. Ако искам от теб 100%, искам от себе си 200%. Аз искам много повече изисквам от себе си, отколкото от околните. И ако нещо е мръсно, аз казвам не. Например, имах такъв случай преди известно време. Тръгнах да нещо беше в хода изцапано. Някой си изел картона на чашка кафе в където живе. И покапано по стълбите. И аз взех, имам си една стирка и си бърши нашата. Те казват, какво правиш? Удари с нелия чистачка. И казвам, какъв е проблема? Трябва ли да чакам чистачката? Така че аз съм малко от тия неспокойни души, които правят големи изломи. Същевременно не могат да се... Аз не се... Не мога да свикна с несправедливостта. И съм готова да се бия, да се... Имам една култова случка на една жена, която залях колата с боя. Защото тя беше спряла на място, където не трябваше. Това преди рака или след рака? След рака, мисля. Аз и преди рака, и след рака имам много забавни... Добре, не се ли промени ти? Не. Промених се, да, промених се. Смисъл към добрите. Да се, по някакъв начин, но, като стане това... Но към това, несправедливостта. Да се умиротвори, да... Виж сега, когато се... Аз съм принципно един, смятам, нормален човек, умиротворен, балансиран, до толкова, доколкото ежедневието в България му позволява. Но когато един човек идва, който е спрял на твоето место служебен абонамент и ти си изпаднал в страхотна криза, защото в този момент не можеш там да се възползваш. И той идва и аз си казвам, ти какво правиш, нали, как не те е срам, и тя ти казва, дети. Аз сега съм... Нали? И те напсува на майка в очите и аз просто ми избиха чевиите. Аз сега разбирам, защо ти водиш предаването съдебен спор. Сега вече си дадох. Аз искам да ти кажа, защото винаги сме се чудили защо. Ние, ако нямаме гости, искам да ви кажа, че аз и Жоро Игнатов може да спокойно събота и неделя, просто всяка събота и неделя да разиграме случки от нашия живот. Добре, да. Кого сме се скарали, как сме се сбили. А тая енергия не ти ли влияе лошо? Защото там едни хора се карат непрекъснато. Аз знам, че много се гледа това предаване. Не, не, обаче... напротив. Напротив, аз намирам много голям смисъл в това, защото виждам човешките нормалните истории, техните проблеми и за мен това е удоволствие. Наистина. А и явно нямаме прак на пресищане. На търпимост. Работи ли съдебната система в съдебен спор? В съдебен спор съдебната система работи. Но оттам надсетне за съдебната система... Там не отговаряш. Боя върху колите оттам насетне. Да, определено. Да. Добре. Нана, много ти благодарим за този прекрасен разговор. И аз ви благодаря. Стискаме ти палци, желаем ти успех. И да отидете се прегледате. И да отидаме, да. Точно това си говорихме, трябва да го направим задължително. И всички, които жени, които гледат сега, трябва да действително да чуят думите ти. Да си крием главите в пясъка. Много често хората в българите не ходят на лекар, за да не чуят страшната диагноза. Страх. Не е необходимо да се страхуваш, да. Това не е решение. Добре, благодарим ти много. Yes. До края на Комбина остава да видите. Миролюба Бенатова представя Българите от Америка. Финалът. Георги Първанов. Големи зависимости в малка България.